И аз си правя по някоя лодки. Дървени. Дялкам ги с нощ. Спътна ли? Ама има едни моторници. Екстра. Върват се спи. Аз знам ги. Тук има едно казанче, от тук излиза една тръбичка и като ги панеш, тък-тък-тък-тък. Знаете ли какво? Искате ли да си построим кораб? Ама истински? Истински. Капитан, ама съвсем истински. Съвсем истински, Ване. С мотор. Гледам БГ. Гледай и ти.